госпожа Генчева нещо попитати. Пепе. И тук. Фрегатът е изобразена доста символично на картичката, но все пак обозначава боен кораб. Свързано с честването на 120 години от създаване на военноморска база Варна и празника на пункт за базиране Варна. За рождена дата на военноморската база се счита 12 ноември 1897 година, когато с указ номер 40 на княз Фердинанд се постановява формированието на морска част с щаб в град Варна. Юбилейната годишна ни задължи много в тази година, а именно това са юбилейна монета, юбилейна значка и юбилейната брошура са неща, които в предходни години не ги е имал. Още поздравява военноморска база Варна с нейния юбилей. Ние също се включваме в това мероприятие чрез издаване на пощенска карта с тираж 832 брой и художник Катерина Киричева, номинална стойност на марката 40. Който иска, може да заснеме и първата карта ще я подарим.